Здравейте, готини пичове, пичари, яки ютубъри, новата ми фраза. Днес ще направим клип на Minecraft отново. Ще ви кажа нещо. Да. Знаете, че 25 след няколко дни, 6 по-скоро е вече нова година. Или не знам точно кога беше. На вас ще ви дойде на 26, ма днес е 25. По-скоро днес е 26. Ще ви дойде на 27. Както казах, всеки 10 епизод ще направим по-такова. Ще направим, как се казваше. Забрах си мисълта. Ще направим... какво щяхме да направим. Ще направим... Когато сето ще ви кажа думата. Пак винаги забравям. И както виждате, служих си табелки, да се ми различават къщите. Дома на Левент БГ. И пак същата табелка дома. Добре дошли. Добре дошли. Забравил съм една думичка. Ще направя табелките от начало, защото ще видите. Добре. Чакайте. Дошли. Гости. Добре дошли гости. Така, 3 точки. Дай. И тия две табелки трябва да ги щупим и ги направим на ново. Оп. Така. Дома на Левент БГ. Всички ми знаете името. Мамо, тихо те са. Мамо. Ще прави от циганин. Мамо. Ти какво ми каза, циганин? Трошия. Мамо, ела бързо. Притесняваме. Хора, съжалявам, че това не е алармата. Да, стига. Но мога да се опътя сама си стига. Още малко аз ще ти спра кръвта. Ама ти правиш клип. И ми правя, бе. Хора, да спаси се. Отиди за малко. Още 15 минутки оттатък, може ли? Ти ще направя клипа на 15 минутки. Винаги го правя така. Защото не може повече. Не мога. Ще е малко дълъг. Точно 15 минути. Аз сега не мога да мога. Защото фаща ви. Той оттатъка се фаща. Не. Да, бе, много е слаб. Това е на 2 крачки разстояние. Джани, моля те, пръстани! Джани, моля те. Ако се чудите... пак и мама. Ако се чудите, що не умирам, когато скачам и се плакам, защото играя на мод. Както казах, миналата не може да ми тръгне. Да, ма преди като не можеше и сега не пробвах. Ми вече почнах с тази версия. Следва да направим клип на другата.
Ще казвам, че е същата дата. Да попиле. Как ми измами. А помните ли пък това? Втори епизод. Най-смешен беше. Не епизод, ми втория... Да, епизод. Що? Там имаше една коза, безсмъртна. Знаеш колко пъти ударах и тя даже не бъгваше. Да, знаеш колко майко. Сам, че ти сам ме гледаш, тогава си беше забрал телефона някъде. Не, аз играх, ама бях зацепил. Да, и си... Не, това беше на третия. Или четвъртия. Да, ма ти не беше там. Не беше там. Пак, че аз си бях с телефон, докъде да го взема. Да, точно. А пък ти нямаше батерия. Саплен. Опа. Той няма и батерия, то... Гани. Айде, бързо. О, както виждате, животните се спалват магически. Убия някой, се спалват пък две. А ти умираш. Вече имаме залегло. Умрива. Заедно. Това е това да ходим от това. Давай. За там. На 10 или там аз пък 10 на 8 епизод, по-скоро другия, а не той, сега това е 7. Мисля да се направя градина, такава градина си. За малко. Илян? Ето, той е новия, що? Има друг. Нямаме друг. Илян не е новия ученик. Славко ли бе? Кой? Кой? Няма друг бе. Какво съм казал? Няма. Поне аз не съм го казвал. Нещо ли? Вече имам и доста сапленги, мога да си направя никакъв хабитат. Аз почивам като да го тренираме. Не, другия епизод. Ти си лъжи, че се прави само по един епизод на седмица. Нещо. То може да си направиш 3 епизода на един ден. Аз как правя по 2 епизода на ден? Да, ама ти си излага, че може на седмица да е. Един епизод на седмица. Да, може, ама хората и доскучават да чакат. Те ми кучат задължително. Да. Аз как си правя по 2-3 епизода всеки ден и винаги гледам да си такова, да е забавно, а не да е тъпо и така. Как не те е срам, хората в момента гледат всичко. Забавят ми. Да, но и да чуват. Трябва да се засрамиш в момента, Джан. Това е въплъщението. Какво, Джани? Какво, Джани? Това искаш да запали. Да, аз имам мотора, ама... Ама ти нали пусти, как го пусна. Това не е публично, мухай. Това не е публично, мухай. Тогава имах много газове. Не се смей! Да го сме сломне така. Ти пръдна като мамуца. Не върно, стига. Милиони хора в момента гледат. Не знам дали са милиони. Аз съм регла само. Джани? Хълцен. Не се смей, Джани. Тихо. Джани! Шут! Бич.
Джани! Джани, върна, стига! Татар-там-там. Ей, Путьо! Искаш ли? Няма ти дам, брат. Искаш ли? Джани, стига де! Джани, върна. Чакай вас. Включили съм зомбита. Еми... Не, аз не съм включил зомбита. Баси. Нищо. Ще ги включа на Иси. Ейси. Is my ace. Мамо, чакай да само от татъка, защото ще... Къде е смукачката? Леко? Добре, аз отивам от татъка. Така, хора, отивахме от татъка, за да мога да си продължа клипа. Не е тука. Коя ми се прави на лоб, бе? Къде? Добре де. Их, мамо. Аз викаш не е тука. Откъде да знам, че е тука, бе? Че веднага почваме. Една брадичка, защото съм разгневен като... Те са често. Пишете долу в коментарите дали имате брат и дали ви дразни. Също така дали имате и сестра или нещо друго, само че да ви дразни. Почти всички ме дразнят. Чакайте. Защо бе? Всяко има някой скелет да ме убиеш, но... Скелета тапа да мутра. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Какъв беше този звук? Седно някаква крава се засилила към мен и ще ме бусне. Ето пак го чух. Нищо. Вече имаме сигурно материали за 2 легла. Бяло и черно, но си подхожда. Що не сте оригинални? Не пипай тревата ми, бе! Как може? Тя е тъпа. Вече започнах да огладявам най-сетно. Аз трябва да убивам. Аз съм... Чакай, че съм остана. Що мога да се използвам вечето? Сапа и душ ли, бе? Откъде си взеха този душ? Скапам няк. Скапам душ. Мръсна кошка. Как се спалнах толкова бързо, бе? Аз не мога да се спална за 2 минути, пък за 2 секунди. Пробвам нас. Какво? За всеки случай, за да не ме гледат, се барикадира. Ако зомбите могат да ме гледат в момента, те си кажат: това е много добро. По оценяването му. Това ще е много добро. Тук се заврадил страничката. Заболяме врата. Не, наистина заболяме врата, дами и господа. Вау.
Така, това ще края на епизода. Защото стана 15 и 15.